новините в 10:30 часа. Добър ден! Почина турският прокурор, който в продължение на 9 часа беше държан като заложник в Истанбулски съд от екстремисти. Вчера специалните части проведаха операция по освобождаването на Мехмет Селим Кирас. По-късно той издъхнал в болницата, където е бил откаран заради раните си. Органите на реда влязоха в контакт с нападателите и започнаха преговори за освобождаването на Кирас. След като са чули експлозии и стрели от стаята с заложника обаче, специалните части я щурмували. Нападателите са влезли в сградата, преоблечени като адвокати, и са взели Кирас за заложник. Губернатора на Истанбул и полицията преговаряха с тях, но след ескалация на ситуацията специалните части нахлуха в стаята и ги ликвидираха. По думите на Ердоган, Кирас също е получил 3 изстрела в главата и 2 в тялото. От болницата Флоренс Найтингейл, където е бил откаран раненият магистрат, казаха, че той е бил вече мъртъв при постъпването. Премиерът на южната ни съседка обеща да затегне мерките за сигурност около административните сгради в страната след инцидента с Кирас. Този случай ще бъде подробно разследван от компетентните органи, за да бъдат открити пропуските в сигурността. Дадохме и напътствия за това какви мерки трябва да бъдат взети, за да се предотвратят подобни ситуации за в бъдеще. Мехмет Кирас разследваше смъртта на 15-годишния Беркин Елван, който почина след 9 месеца в кома, в която беше изпаднал при сблъсъци с органите на реда по време на антиправителствените протести миналия март. Похитителите на прокурора отправиха искане полицаят, отговорен за смъртта на 15-годишното момче, да направи пълни самопризнания и да бъде подложен на народен съд. Те настояваха и за прекратяване на съдебното преследване на участниците в протестите.